Искаме да живеем като нормални хора, като нормални граждани на света. Да не работиме само за да си плащаме сметките и да нямаме време за себе си, за близките си. Искаме да живеем един по-спокоен, един по-нормален живот. Не искаме да ни ограбват. Не искаме да живеем в мутренска държава. За мен това е много яка комунистическа. Просто искаме законите за всички и ние сме хора, които пътуваме много. Пътуваме по нашите планини, пътуваме по планините на цяла Европа. Това, което виждаме тук, просто е възмутително. И да фанеме да ги изгониме, тези отвътре да ги изгониме веднага от това правителство да се махнат. Защото те обричат собствения си народ на мизерия, на глад. Те ги унищожават като хлебарки. А това е най-лошото нещо, да мъчиш народа си.